Баница с газирана вода. Необходими продукти: 4 яйца, 200 грама натрошено сирене, 500 мл газирана вода, 50 мл олио и около 30 грама разтопено масло, 1 чайна чаша кисело мляко, 1 кафена лъжица сода за хляб, 1 пакет готови кори за баница. Начин на приготвяне: в средно голяма тава, по възможност квадратна, слагаме хартия за печене и я намазваме с олио. В купа разбиваме яйцата, добавяме киселото мляко със содата в него, след това половината олио с половината разтопено масло. Разбъркваме и добавяме натрошеното сирене, след това добавяме половината газирана вода, взимаме 2 кори, слагаме ги в тавата, мажем с мазнина и разпределяме плънка. Така редим докато свършим корите и плънката, завършваме и режем на квадрати баницата. Изсипваме ако има останала плънка и мазнина. Заливаме с остатъка от газирана вода. Печем в предварително загрята фурна на 150 градуса на горен и долен реотан. Печем до златисто. Благодаря за отделено време.